Днес ще играем 2 в 2 батъл. Да видим, някой има ли в клана? Аз не победим. Аз съм бомбмен. Добре, някой не... Моля, абонирайте се за мене. И харесайте клипа, защото аз нямам абонация, само един. Ще играем май на 6-та арена. Ей, бомбмен. Аз сега съм на 6-та. Аз съм бил на 6-та, сега съм на 4-та, бе. Охо, моля. Аз пък защо пуснах? Аз защо пуснах Fireball? И нищо. О, Юсеф! Принц... Ого! Те са малко... Добре, сега да видим какво ще стане. Бомбмен, какво ли... Ще победим ли? Според теб? Аз с принца, майка, как ги убих. Само молята да нямат скелета на армиде. Или това? Аре, те как? Как? Я да те видим, само един бомбер ли имаше? Аз сега ще... И Baby Dragon. Аз не мога пусна още милион хорда, ама вече го пуснах. Имаш късмет? Имаш ли рейдж? Да. Пускай. Добре. Нямаше на какво. Пуснах Найт, но той ще свърши. Да, рейджа свърши докато го пуснеш. Беше заредил Алекса. Аз ще изчакам да ме зареди до 10. Или до колкото се мога повече. Мини пека. Чакаме. Не трябва да се я пускаш. Карай, забави го тук. Аз съм с теб. Добре, защо пускат рокет? Тя се пуска на малко живот на 100 или 200. На 300 най-много да се пусне. Да. Освен ако тя на макс левел на 400 може. На 500. Тя... Ама те имат лич. Аз още не ми заредил Baby Dragon. А ти учка ли? Ние убихме едната кола, ама... Аз ще нападна другата. Аз ще нападна другата. Сега ще пусна един джай. Но подраника с този принце. Иска Найта. И ми риб кулата. Ого, рип. Нападам направо. Нападам централната. Ти пусна бомбер. Добре. И край. Това беше нашата победа. Ще изиграем още една игра и край на клипа. Моля ви, абонирайте се, колкото повече абонати, толкова по-добре за мен. И ще качвам още клипове, ако се абонирате. Искам лайкове, коментари също. Много ви моля. О, имам краун чест. Да видим. И джак. Аз след още ще си ги апгрейдна. А сега почвам хора. Да видим някой тук има ли? Ние сме 4. Пускаме. Play with friends. Ето не победим. Ако искате в нашия клан, казва се Pro Мастерите. О, игра на 9-та арена. Това е моя клан. Това е моя клан, аз го създавам. Чуйте, ако знаете, още ми се е запазил стария акаунт. Защо и аз не... Моля, пишете долу в коментарите как мога да се възобновя стария акаунт. Да. Сега тук е една мини пека. О, Fireball още не ми заредил. Ей го. Аз пусна на другата страна. Не. Тя мини пеката пошума. Сега ще ми ударя 1-2 хита и толкова. О, я виж друга такова. Майка, те пуснаха на свой гоблин варел. Ще пусна Knight на тази кола. Knight. Аз тук те са... Knight, Archers и Baby. Малко почакайте. Вижте защото... Майко! Те са бахти слабите. Нямат шанс. Ще пусна само да ме зареди до 10. Аз ще нападна другата, ти се погрижи за тази, чур. А ти защо пуснаха реч на нашата кола? Хора... Трябва да пуснат нещо за нас. Тези коментарите играли ли с по-тъпи от тези? Ако имаш реч, ме го пусне, моля. Окей, ето запирай. Мерси. Нападам другата. Окей, чакай аз да ме заради принца и вече... О, майко, бейби. Уичката. Аз сега защита. Ясно. Мини пека на Baby Dragon. Направо не го вярвам.
по-тъпи хора от тях има ли? Извинявайте, че казах тъпи. Сори. И остана Сега съм. пускам един хокрадър, хора. Ето сега ще ми го видите. Ето ми го тук. Нямаше защо те умряха без това, но... Аз пък за какво го пуснах. Един кит от кнайта. Сега ще ви покажа емблемата на клана ни. Magical chest. Още една купа хора. Още една коронка. И ще има. Върнахме се. Нека... Извинете за паузата, имах работа. Ето как. Ето. Ето трябва да видите зомбито, Бомбмен, Константин, Непобедим, Аз съм зомбито от Иван, телефона ми. Марио и Иван. Иван, кой е брат му на Непобедим, са и кръстата. О, ще ми реквестните ли картата? Коя? Бомбмен. Минипеката. Бомбмен. Аз не мога нещо. Тук нещо не ми става, пък явиш. Ще бомбера имам поне два. Имам два бомбера. Ето. О. Аре да почваме. Аз имам женски да Добре, това беше края на нашия клип. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте, моля ви, коментирайте и да са хубави коментарите. До другия клип. До